The long drive в реалния живот. Загубих се. Загубих пътя до колата си. Някъде тук се намираме, но не зная къде. Който харесва БМВ-та и иска да дойде летище Стара Загора, 22-ри национален БМВ събор. Само че не зная къде ни е колата. Къде се намираме? Изобщо тук ли сме? В правилната посока ли сме? Ние май сме в тотално в грешна посока. Не, човек, ние не сме тука. Къде ни е колата? Ами, продължаваме да търсим пътя. 22-ри национален БМВ събор. Търсим БМВ-то, едно от всичките. Айде, живи и здрави!